Не можеш да захвърлиш усмивката. Тя винаги се връща обратно. Това е мисъл на Сюзан Раон. Здравейте, усмивки! Започваме! Усмивката! Тя води двама млади към върхове и звездопади. Хей, усмивки! Как сте? Знам, че се забавих, но това е за да ви държа в напрежение и очакване на нашата среща. Аз съм Снежи и ви обещавам, че скоро тези наши срещи ще станат по-чести. Имам толкова интересни събеседници, с които искам да ви срещна. Толкова легенди, които да разкаже актрисата Вал Георгиева. Толкова много любопитни факти, които да ни представят актрисите Джули, Зари и Ивана. Толкова теми, които да засегне психологът Денис Никифоров. И толкова много още позитивни теми. Защото, както знаете, това е нашата цел. Позитивното. В това лудо ежедневие, в този объркан свят. Аз съм сигурна, че всички имаме нужда от нещо различно. Позитивно и стойностно. За да продължим обаче още по-силно да се представяме пред вас и да ни сигнализирате, че ни харесвате, моля, абонирайте се за канала, харесайте го, споделете с приятели за подкаста с усмивка. Да станем повече усмивки. Усмивката! Набързо ще преминем през рубриките в това издание на подкаста с усмивка. Ще започнем с нашата среща с усмивка и моят гост, който е много специален за мен, защото от нея научих изключително много. Тя е дипломиран мастър семейен констелатор, консултант по успешни и хармонични връзки, коуч по личностно развитие, холистичен терапевт в работата с детски травми и връзките с човека до нас, нашите родители и децата ни. От основните им мисии е да лекува и подобрява взаимоотношенията мъж-жена и дете-родители. Тя е Зорница Малева. По пътя в селото в този епизод ни води писателят Ива Черногорска. С нея ще се отбием до село Плана. В рубриката "Да знаем", актрисата от школа по актьорско майсторство "Имало едно време" Зари ще ни разкаже интересни факти за Черно море. Актрисата Вал Георгиева ще ни разказва легенда, свързана с любовната чешма в Трявна в рубриката "Интересно". Психологът Денис Никифоров ни обяснява в своята рубрика "За доброто", че под слънцето има място за всички ни. И какво още? Чуйте в следващите минути. Че за мен е да ви срещна с Зорница Малева. Тя е дипломиран мастър семейен констелатор, както ви споменах. Консултант е по успешни и хармонични връзки, коуч по личностно развитие, холистичен терапевт в работата с детски травми и връзките с човека до нас, нашите родители и децата ни. Нейната работа е посветена това да лекува и подобрява взаимоотношенията мъж-жена и дете-родители. Тя е автор на книгата "Родителска благословия" и изключителен професионалист, който може да ви помогне, когато имате най-много нужда. С нея говорим за това какво се случва с нас, когато търсим себе си и още много други интересни психологически теми. Чуйте! Работиш с много различни хора, които се срещат, идват при теб с различни въпроси, за да намерят себе си най-вече, предполагам. Какво се случва по времето на този процес, на тази среща, която имате с човек, който е дошъл при теб? Не знам как да го нарека, дали да бъде клиент, дали да бъде пациент. По-скоро човекът, който идва с някаква молба за помощ при теб. Здравей, Снежи, и всички, които слушат този лайф и този стриминг. Аз се казвам Зорница Малева и съм клиничен психолог, фамилен констелатор. И какво се случва? Хората идват с надеждата да бъдат малко по-обичани, малко по-богати, малко по-щастливи от собствените си родители. Като хората, които ме търсят за лична терапия, са осъзнати и искат да работят най-вече с това да пораснат, да бъдат добри партньори за човека до тях и да се реализират във връзката и професионално. Основният проблем е, че хората искат всичко сега и веднага, а терапевтичният процес отнема време.
ти знаеш, нали, в твой личен път, търсейки себе си, ние минаваме през много и различни неща. Нали, в терапията няма нищо задължително. Аз лично съм комбинирала два метода за работа, които са EMDR и фамилни констелации. И всъщност виждам, че когато човек съвсем съзнателно реши да работи със себе си, той има възможността да пусне негативните модели, които е взел от родителите си, нали, биологичните майка и баща, да види тези модели, да ги преработи, да ги пусне и да има нещо малко по-различно в живота си. Какви по-отделно са двата метода и как се съчетават? Това е много индивидуално, в зависимост от работата с клиента, преценявам кой от двата метода да използвам. Фамилните констелации ни дават възможността да вземем своето място спрямо тези, които са ни създали, рода ни, предците, нашето племе, като деца, за да може да получаваме подкрепа от тях, а също така да спрем да бъдем родители на нашите родители и ни дават възможности да имаме брак, да имаме деца, но те не лекуват нашите травми, в смисъл не ни помагат да пораснем емоционално. Другия метод запълва, нали, това, като EMDR ни помага да излекуваме вътрешното дете и да пораснем емоционално, т.е. да започнем да поемем отговорност за нашия собствен живот, вместо да търсиме в лицето на нашия партньор идеалната майка и баща, които да ни дадат това, което ние нямаме в нас. Защото нашата роля като възрастни е реално да станем един много добър родител на себе си, да интегрираме майка си, баща си в нас самите и да станем цялостни. Това е смисъл на терапията като цяло. Реално ние не търсиме половинката в партньора, защото тези две половинки ги има в нас. Нашата роля като възрастни е да оправим нашите си проблеми и да влезем във връзката, поне доколкото можем цялостни, пълни с любов, за да има какво да дадем на човека. Но моите наблюдения са, че много често хората са привлечени от травма, не от самата любов като любов, а припознават травмата на другия като любов. Нали? Това, което са ни научили в нашето семейство, че е любов като цяло. И затова много от връзките се разпадат, защото хората просто не се виждат такива каквито са. Влизат в едни отношения с фантазията, какъв е другия и какво той може да ти даде, но знаеш, ние сме просто един обикновен мъж и обикновена жена, които какво могат да дадат? Могат да дадат подкрепа, нали, хубав секс, помощ за израстване и така нататък, но никой партньор не може да ни стане родител, нали, да се грижи изцяло за нас като цяло. Казва, че много често наистина търсим нещо, което в нас самите липсва или не сме получавали като по-малки. Да кажем, нали, ако ни е липсвало бащина обич, ние търсим това в партньора. Като се получава една нездрава връзка, защото де-факто партньора ни не е родител. И от практиката, сподели, моля те, как можем да се справим с този момент, как да заобичаме себе си и колко време ни е необходимо. Вие не сте магьосници, не може с една консултация и с един час и всичко да е преминато, залечено. Колко време е необходимо, за да започне човек да се разбира, да се обича и да избере себе си преди всичко останало, да е цялостен и завършен? Благодаря ти, Снежи, за този въпрос. Като цяло не мога да кажа точно колко време, нали, в терапията нищо не е задължително. Всеки стига там, докъдето иска и това е осъзнаването, то е един цял живот. Но терапевтичният процес, когато някой идва с идеята, че всичко ще стане за сесия 2, е една илюзия, защото ние няма как да работим просто с една медитация или с някаква визуализация и нещата да се променят за нас. Нещата стават толкова бързо, колкото човека има мотивация да работи със себе си, ако мога да отговоря така, защото моята работа не е да бутам човека или да го дърпам, а моята работа е да му дам информация, която той да използва, за да промени определени неща в живота си. В началото винаги е много трудно, когато човек се срещне с самия себе си, чува мислите си, вижда това, което е скрил, нали, махне маските и се види такъв какъвто е.
много случаи е много плашещо за клиента, защото много често всички ние сме свикнали да слагаме някакви маски, нали, за пред обществото, да бъдем нещо, което се изисква от нас, пред родителите, приятелите или на работа. Но когато махнем тези маски и започнем да бъдем себе си, е трудно, защото ти самия вече избираш да живееш както искаш. И има една, как да кажа, като отпор на нашите родители, на нашите приятели, дори на партньора, че ти се променяш. Защото реално ние се променяме всеки ден. И в много случаи, когато ние работиме със себе си много интензивно, а нашия партньор категорично не желая да се променя, хората се разделят, защото вече енергетиката е различна, осъзнаването е различно, нуждите са различни. Не защото ние сме лоши или нашия партньор е лош, защото когато единият партньор порасне в другия позиция на дете, вече връзката натежава, единия трябва да дава повече в такъв смисъл. Така че човек трябва да бъде внимателен и с терапията, защото ако искаш реално да бъдеш този човек, правиш някакви базови неща. Ако реално искате двамата заедно да израствате, аз не съветвам никога, нали, ние да караме нашите партньори да работят със себе си, защото имам личен опит, който не е много добър, нали, карайки моя мъж да работи. Нещата не станаха по-добре, напротив. Така че не бих посъветвала никой да води партньора си на терапия или на констелация, а да остави човека с неговия ритъм, ако той има импулс, нали, да се промени. В моят опит и моята практика, когато ние имаме секс с нашия партньор, обменяме енергетика, тъй като ние се променяме, импулса в другия също се поражда. Той ли почва да чете книги, или почва да търси по някакъв начин, нали, по неговия си начин, но не да натискаме човека до нас да прави определени неща, защото ние така искаме, защото влизаме в ролята на партньор като цяло. Да. Спомена и... Ролята на партньор, ролята на родител, иска да кажа. И това не е много окей. Да, защото едва ли не насилствено се опитваме да направим нещо. Както на нас като деца са ни казвали, направи това или не прави еди какво си нашите родители. А именно с родителите това прекъсване на връзката. Много хора са силно свързани с родителите и за тях е много трудно да пуснат именно родителите си. По-скоро биха пуснали партньора, отколкото да пуснат родителите си като значение в живота. Как да го разберем това и как да се отделим здравословно от нашите родители? Това, което аз знам, може не е най-правилното. Като цяло за отделянето от родителите се изисква време. И това е свързано с нашето лично израстване и порастване. Когато ти си се отделил от родителите си, ти се чувстваш малък. Тоест ти ги виждаш като големи, силни, можещи хора, които могат да се оправят с живота си, нямат нужда от твоята намеса. Тоест ти си в позицията си на дете, може да получаваш от тях и от труда. Тогава за отделянето, това е процес, в който ти спираш да даваш на родителите си емоционална подкрепа, спираш да им даваш пари, спираш да им даваш съвети, да им кажеш как да живеят. И почваш да живееш собствения си живот. Тогава наистина си се отделил. Но когато ти си в ролята на заместваш, примерно твоята майка е загубила баща си на 5 години и ти играеш ролята на родител спрямо нея, тогава много трудно ти да имаш твой собствен партньор и твой собствен живот, нали? Защото подкрепиш майка си по този начин. И тази връзка е достатъчна. И без терапия реално това няма как да се промени, човек да има някакъв друг живот, нали? По-различно от това. Другото е когато ние самите сме имали някаква загуба, родителите ни са се развели и в нашето сърце се чувстваме изоставени, тогава сме прекалено закачени към родителите и не може да се видиме като нещо по-различно от тях, т.е. сме тяхно продължение. Тогава отделянето е много трудно и няма как да стане без констелация, да се мине този процес, за да може да се види, че аз съм си аз, че майка ми е майка ми. Цялата връзка, да. Връзката не трябва да бъде прекъсната, защото реално в нашето сърце и в нашата кръв те винаги живеят и майка ни, и баща ни. По-скоро да вземем мястото си на дете спрямо тях, за да може да получаваме, вместо да даваме.
Ние няма как да прекъснем връзката, дори когато те си заминат от този свят. Ние винаги сме свързани с нашия егрегор на рода. Егрегор, това са всички хора, които са живяли преди нас. Така че ние сме свързани по един или друг начин. Това, което би помогнало човек да има осъзнаване, че той, нали, на това място е. А родителите му, освен майка и баща, са мъж и жена, имат право на техния си живот, както те преценят да си го живеят като цяло. Без ние да се опитваме да им кажем кое е добро за тях. Нали, тогава вече сме се отделили като цяло и това се усеща. Тогава ние имаме възможността да правим каквото искаме, да живеем където искаме, да бъдем с който искаме. Тоест ние чувстваме се живи, чувстваме се тук и сега. Нещата ни се случват в живота. И много често хората идват при мене с заявка, че трябва да се грижат за родителите, че са длъжни. Защото от така наречената сляпа любов, ти не може да виж, че ти не си длъжен. В смисъл, родителят ти изисква неща от теб, които всъщност иска от майка си, баща си, т.е. бабата и дядото. Но през тебе минава, защото е по-лесно. Ти си по-малкия, нали? На тебе може да се кажат тези неща. И пак това е процес на осъзнаване. Отнема време. Много хора, като им се каже това, казват, не, това са глупости. Нали? Дай нещо друго. Но погледнато реално, ти няма как да живееш собствения си живот, ако си продължение на твоите родители, ако не искаш да приемеш, че си възрастен. След 21 години родителите ни престават да ни бъдат родители и са нашия енергиен източник тук на Земята като цяло. Нали, ние пак ги виждаме, ходиме им на гости, получаваме неща от тях, но не сме зависими финансово, не сме зависими от тяхната къща, не сме зависими от тяхната енергия в такъв смисъл, че без тях няма да може да оцелем на Земята. Това вече е отделянето. Да приемеш, че ти си възрастен, да благодариш за живота си и да приемеш, че твоите родители ще тръгнат тук от Земята, няма да са вечно. Тук и това е окей. И това е вече аз съм възрастен, мога да се отделя и да имам мое собствено семейство. В тази връзка е и книгата "Родителска благословия", за която ще сложим и линк в описанието. Тази книга е един вид наръчник за самопомощ. Там има и много практики, които си описал и човек сам може да седне и ако желае да ги приложи, както и молитви, които аз до ден днешен имам такава, която всеки ден я използвам. Очаква ли се обаче друга книга? Очаква се друга книга. Аз, тъй като доста бях посветила на клиентите си, много малко на семейството си. Последните 2 години всъщност бяха към семейството ми и към моя мъж. Така че малко по-бавничко си правя нещата в момента. Аз искам и тук да ти благодаря за това, което ти направи тази книга да се случи, тъй като аз имам дислексия. Нали, хората, с които работят, знаят. И ми помогна така, че думите да стигнат в правилния ред, за да стигнат до хората, за което много ти благодаря, като редактор на книгата. И да, родителска благословия, тя е един подарък към всички хора, които по някакъв начин отхвърлят майка си или баща си в себе си. И е начин да разберат себе си, да разберат своето място, да поискат благословията. Тя е базова. Дава ни базовата основа да живееме, да ни има тук на Земята. Ако някой мисли, че това е дълбока терапия, не е, но просто дава възможността да се примириме с родителите, да се примириме с бившите партньори, да разберем какво е генограма, да разберем всъщност защо имаме нужда от майка си и баща си, каква е функцията им, законите на любовта, какво се случва с предишните партньори, защо имаме проблем с нашата свекърва или с нашия свекър. Но тези неща са описани. Това е базова информация, която всеки би трябвало да знае, за да встъпи в някакъв вид отношения с партньор. И да може да разбере защо му се случват определени неща в живота му спрямо родителите. И не на последно място тази книга връща мъжете в рода. Тя е посветена на баща ми и на всички липсващи бащи като цяло. Да. Книгата е много силна. Нищо, че казваш, че е базова. Да, базова е, защото аз също преди да се запозная с теб и книгата, нямах идея за много от понятията и много неща ми бяха толкова далечни.
но определено човек, когато я прочете, успява да отвори съзнанието си и да разбере повече неща и за себе си, и за семейството си, но това е при желание на човек. Кога човек трябва да намери, трябва може би не е правилната дума, как да придобие желание да се развие? Защото надали всеки иска да е на мястото, на което е, а всеки иска да подобри по някакъв начин, както казваш ти, живота си и себе си. Има ли нещо, което е основополагащо и ти го казваш на всичките си клиенти, откъде да започнат? Първата крачка. Каква е първата крачка? Да имаш желание за промяна и да работиш със себе си. И много често хората идват при мен вече като последна надежда, нали, последната дупка на кавала, тъй като са опитали всичко. Желанието за промяна идва тогава, когато ние сме притиснати във ъгъл и ни се случват доста неприятни неща. И тогава човек има възможността да се замисли какво иска в живота си. Много често, когато всичко ни е наред, ние не работим със себе си. Като цяло, що да го правиме? Като всичко ни е наред, даваме на автопилот, нали, не се налага да мислим. Но когато човек е притиснат под една или друга форма, има загуба, раздяла, развод и така нататък, тогава се замисля какво не е наред с него, за да му се случват тези неща. На нас на практика всичко ни е наред, просто сме се нели да носим много травми от нашите родители и в тяхна чест си самосаботираме живота, връзките, отношенията, успеха. Като цяло, ако човек няма, нали, някаква патология, смисъл синдром на Даун, шизофрения, смисъл наличане тук и сега, всичко в живота му е поправимо, искам да кажа. Така че въпрос на желание, на време и на инвестиция, защото все пак това е много от нашето време, нашата енергия и реално и нашите средства, нали, ходейки на терапия, грижайки се за себе си. Това е една инвестиция в нас самите. Защото когато ние се напълниме с любов и сме цялостни, само тогава всъщност може да имаме такъв партньор, какъвто искаме в живота ни. Такава работа, каквато искаме, такъв секс, такова тяло. Защото погледнато реално, когато ти отхвърляш и не приемеш себе си, другите ще правят също в твоя чест. Естествено. На финала едно пожелание към слушателите, до които ще достигне нашият разговор. Моето пожелание е да се научат да мислят. Защото когато човек се научи да мисли, нещата се подреждат в живота. Казваш да мислят, а много хора смятат, че когато чувстваш, тогава е по-добре. Де факто и се изключва мисълта. За Но мен мисълта всъщност води подобряването. За мен е много важно човек да се научи да мисли, защото само когато се научиш да мислиш, ти имаш избор. Защото нашата интуиция, тя те води, но ако ти не мислиш, мисълта твори, тя ни дава възможността, чрез нашите мисли да живеем в нашата щастлива или нещастна реалност. Ако може да го кажем така. Ще се материализират мислите. Това, което мислиш, става реалност. Под една или друга форма. Тогава да насочим мислите си към нещо хубаво, позитивно и усмихнато по-често. Точно така, да. Като най-хубавата мисъл е благодаря ти, Боже, че съм станал днес да свърша работата си, където и да съм, по най-добрия начин. Защото когато ти тръгнеш с тази нагласа и станеш с тази нагласа, нещата, които привличаш през деня, каквото и ти се случи, нали, ще можеш да го преживееш. Ако ти тръгнеш с нагласата, колко са те гаден, тъп, хората са идиоти и така нататък, представи си къв ще ти е деня. Просто ние сами си влизаме в ада или в рая на нашето ежедневие. Но това е много важно, си осъзнат и се научиш да мислиш, защото когато ти се научиш да мислиш, има си, нали, защити, формули, които сме дали в книгата. Когато човек практикува тези неща, деня му върви по съвсем различен начин. Мога да кажа и по себе си, когато не използвам защити и не се моля, деня ми върви по тотално различен начин. Така че другото е мързел, според мен. Съгласявам се с теб за това, че когато не работим със себе си или за себе си, по-скоро сме мързеливи и вероятността да се оплакваме че нещо се случва е много по-голяма. Защо? Защото ние си го предизвикваме, доколкото разбирам аз. Много ти благодаря за този разговор.
Със сигурност ще има още разговори, защото има още много какво да си кажем. Благодаря много и аз, Нежи, и пожелавам наистина един светъл ден на всички хора, които ни слушат, и да бъдат във вътрешен мир и да намерят пътя към себе си. В описанието отдолу ще намерите и връзка с самата Зорница Малева, както и това къде може да откриете книгата Родителска благословия. Писателят Ива Черногорска, която беше мой гост, която е и автор на стихосбирката Многоточие и разказите, събрани в Мелничката за кафе, в рубриката По пътя в селото ще ни разведе и село Плана. Приятна разходка! В село Плана християнството и будизма си подават ръка. Това е единственото място в България, където можете да попаднете на православен параклис и на будистка ступа в близост един до друг. Самотни, обвеяни от планинските ветрове, тези малки храмове на духовността даряват посетителите си с красота и вътрешен покой. Затова допринасят и безбрежните гледки към близките планини Витоша, Верила и Рила. А как може да стигнете до ступата? Едно от любимите ни места за разходка през зимните уикенди е село Бистрица и по-точно приятните поляни и горички, ширнали се в околностите му. Но този път решихме да отменим Витошкото селце и разположеното след него село Железница и да продължим напред по главния път към село Плана в полите на едноименната планина. Искахме да разгледаме прословутата ступа, за която толкова сме чели в интернет. Самото селце се намира на 30 км от София, намира се на 1200 метра надморска височина. То е съставено от няколко отдалечени една от друга махали. След като подминахме табелата на селото, продължихме по главния път напред към махала Тормачка, където се намира ступата. Има си естествено указателни табели, така че лесно се открива. Паркирахме колата към главния път при първите къщи на махалата и продължихме пеш. След 500 метра пред нас изникна на обичайната за ширините ни конструкция. Всеки се пита какво е ступа. Според Уикипедия, ступата е конусовидна или пирамидална конструкция. Въпросният религиозен монумент е на почит във всички будистки култури. Привържениците на будизма твърдят, че ступите носят щастие. Те изпълняват желанията на хората с добри намерения и защитават света от бедствия и конфликти. В превод от санскрит ступа означава буквално куп или насип. Това е чудесно място за медитация и релакс, особено през седмицата, когато няма никакви туристи наоколо. Тибет в село Плана. Не е за вярване, но на половин час път с кола от хаоса на столицата човек има чувството, че е попаднал в Тибет. Сред боровите гори на Плана планина пред смаяния ни поглед изникнаха белите очертания на будистки монумент. Ступа София, така се нарича, е построена през 2015 година от симпатизанти на така нареченото диамантения път на будизма по проект на германски архитект. Златистият и връх увенчава близо 7-метровата конструкция. Мястото, където се извисява, е силно енергийно, но не случайно било избрано лично от лама Оле Нидал, който останал очарован от тишината, кристалният въздух и 360 градусовата гледка към околните планини. Ступата си има много почитатели. На електризиращото място привлича будисти от страната и чужбина. Чак холивудската звезда Силвестър Сталоун, който е заклет католик, идва от тук. В непосредствена близост до ступата са сглобени няколко не особено приветливи бараки. Оказа се, че това е така нареченото ретрит център, център за осамотяване. В него човек може да отседне, за да медитира и да се слее с Вселената. Ние обаче предпочетохме да се разходим в околностите, да се отправим към следващата забележителност на село Плана, разположена съвсем наблизо. А това е самотният параклис Свети Киприян. Продължихме нагоре по пътя, който пресича махала Тормачка. След по-малко от километър, щом като отминахме последните къщи, вляво изникна позната от толкова много снимки гледка самотният параклис. Това е може би най-сниманият параклис в България. Миниатюрният му силует, притихнал под вековно дърво, е фотогеничен през всички сезони. Не случайно е магнит за фотографии и художници. Параклисът е сравнително нов, построен е преди 10 години с доброволния труд на местните жители,
кръстене на свети Киприян, който преди да приеме светото кръщене бил магьосник. Затова хората вярват, че светецът помага за изцеление на душевните им терзания, че разваля магии и зли уроки. Малкият Параклис и цялата местност не са лишени от мистика и от усещане за непреходност. Може би заради обширните пространства, които се откриват наоколо. Погледът се рее в далечината към овенчаните с бели качулки върхове на Витуша и Рила. Вратата беше отключена, а на масичка вътре бяха поставени свещи. Запалихме по една и отправихме своите молитви към светеца. После седнахме на пейките под вековното дърво и се насладихме на тишината и безвремието. Очаквам и вашите предложения за кое село да разкажем в следващия епизод на подкаста с усмивка. В рубриката "Да знаем", актрисата от школа по актьорско майсторство "Имало едно време" Захира ще ни разведе из дебрите на Черно море с факти и знания. Черно море е мястото, където е акостирал Ноевият ковчег. Друг много интересен факт или може би легенда за Черно море е, че планината Арарат в източна Турция се счита за мястото, където е акостирал Ноевият ковчег след Великия потоп, за да продължи живота на земята. Черно море има славата на едно от най-известните вътрешни морета в света. То дължи славата си най-вече на името си, което описва негостоприемния характер на това море за плавателните съдове, моряците и рибарите. Има малки екзотични острови. Черно море е дом на много по-малки острови. Тези острови са около 10 на брой и съхраняват невероятно разнообразие на флора и фауна, които правят нашето море наистина уникално. Тези острови покриват ширините на 3 различни страни, което прави всеки един от тях уникален сам по себе си. Нивото на водата винаги остава едно и също. Още един от любопитните факти за Черно море е, че нивото на водата в море винаги остава едно и също, поради липса на всякакви високи или ниски приливи и отливи няма колебания в нивото й. Процъфтящото сред туристите място за почивка и любима дестинация за круизи, въпреки всички мистерии около Черно море, остава фактът, че то е популярна дестинация сред туристите през цялата година. То събира 6 държави и остава сред най-желаните места за цветна, качествена и спокойна почивка. Това са само няколко от всички невероятни факти за Черно море, но за да научите повече за тях, най-добре е да посетите морето и нека то ви проговори. В рубриката "Интересно" актрисата Вал Георгиева ни разказва легендата за любовната чешма в Трявна. България е изпълнена с много легенди и предстои да чуете много от тях. Легендата за красивата любовна чешма в Трявна разказва за тайната любов между млад резбар и най-красивата тревненска девойка. Младият резбар не бил признат за майстор от местния Енснав и нямал смелостта да поиска ръката й. Тогава решил да се покаже пред Бога и да вае мрамор, най-трудният материал. Сътворил чешма, като изваял образа на любимата, а водата била символ на вечно слетите им души. Сега вече можел да поиска Божията благословия и ръката на девойката. И до днес водата от тази чешма тече с еднаква сила през цялата година и никога до сега не е пресъхвала. Легендата разказва, че който отпие глътка от тази вода, той отпива частица от тяхната любов, която остава завинаги в него. За доброто. Най-новата ни рубрика. В нея психологът Денис Никифоров всеки път ще представя важни и значими теми, на които е хубаво всички ние да обърнем внимание. А той в този епизод залага на това, че под слънцето има място за всички ни. Какво означава това? Чуйте сами. Здравейте, усмивки! Здравей, Снежи! Здравей, рубрика за доброто! Здравейте на всички, които ни слушате в този момент. Днес ще си говорим за това, че
За всеки има място под слънцето. Това е много важна тема от психологическа гледна точка, тъй като много често ние ревнуваме. Много често ние изпитваме злоба и завист към това какво прави нашият партньор, какво прави нашият колега, какво правят другите от гилдията. Поводът за този размисъл, че за всеки има място под слънцето е това, че ние сме една индивидуална вселена. Ние може да работим едни и същи професии, но ги пречупваме през нашите лични качества, през нашата лична отговорност, през нашата лична мотивация. И конкуренцията е нещо, което трябва да ни кара да вървим напред. Независимо от сферата, независимо от това с какво се занимаваме. Дори в училище, дори в университета, ние имаме своите конкуренти. Но те трябва да ни карат да вървим напред, за да може да ставаме все по-успешни. Важно е да вървим към успеха. И знаете ли, че не е важно да стигнем върха? Не е важно да завършим 12 клас, да завършим университета, да се дипломираме в дадена област. По-скоро е важно да отделяме внимание на пътя. На пътя от 1 до 4 клас, от 5 до 7, после смяна на гимназия на училище, после от 8 до 12. Завършваме средното образование, но зад гърба си да имаме един път напъстрен с емоции, един цветен път, приятни изживявания, приятни мигове, приятни спомени. Защото в живота всяко едно случване е тук и сега. И в живота това, което ще ни топли, когато станем по-възрастни, ще бъдат спомените. В живота няма нищо вечно. Всичко има начало и край, ние самите също. И затова е много важно да се научим да се радваме на пътя. На пътя към създаване на бизнес, на пътя към израстване в една кариера, на пътя, в който се случва, когато създаваме семейство, когато детето ни расте, когато се развиваме в даден град, когато искаме дадена промяна и я постигнем, да се наслаждаваме на пътя до тази промяна и на пътя през цялото случване на дадената промяна. И за всичко това е важно да се научим да чуваме себе си, защото отговорите са в нас. Те не са навън. Те не са при най-добрия ни приятел, те не са при съседа ни, те не са при хората навън около нас. Те са вътре в нас и ние ги знаем. И няма как да ги знаят от другите. Точно това е и работа на психолога, да може да освети тези сенчести страни, за да може човек да си открие пътя, за да може човек да се справи. И с различни преживявания и методи той осъзнава кое е неговото и кое не, а не чрез съвети. Защото съветването може да бъде добър избор в даден проблем или момент, но вътрешното ни чуване е много по-важно. И за да се чуваме, ние наистина трябва да се забавим. Не може да се чуем в динамиката на столицата или в чужбина в някой голям град, като примерно Париж. Няма как. Няма как да се чуем в такова забързано ежедневие. Ние може да се чуем в природата. Ние може да се чуем, когато сме сами вкъщи. Ние може да се чуем, когато наистина се осамотим. И осамотяване не означава самота. Напротив, осамотяване е една грижа към нас самите. И сега да се върна към темата, че за всеки има място под слънцето. Ами да. Колко колеги има психолози, колко колеги има, примерно, журналисти. Всеки си се развива в своята област. Всеки един от нас среща хората, от които трябва да почерпи опит или пък да научи дадени уроци. И това са неговите хора. Това е неговата опитност. И за да бъдем успешни хора, никога не трябва да се страхуваме от конкурентите. Абсолютно никога. Това да даваме енергия към конкурентите, да мислим те какво правят, те какво мислят за нас. В това време ние може да създадем нещо ново. Ние може да създадем някакъв продукт с придадена стойност. Защото не е важно да направим нещо и да спрем да го правим, а идеята е това да има някаква стойност. А тази стойност могат да бъдат доволните клиенти, може да бъде продължение на това, което създаваме, могат да бъдат много неща. Все пак под слънцето има достатъчно място за всички ни. Пожелавам ви да не спирате да се усмихвате. Надявам се това, което казах, да ви е докоснало и бъдете изпълнени с любов, светлина и сила. До нови срещи от мен, Денис, и благодаря, че бяхте с рубриката За доброто. Връзка с Денис Никифоров ще намерите в описанието. Вие също задавайте своите въпроси в коментари, за да можем да ви бъдем максимално полезни. Това издание ще завърша с един разказ от книгата Хляб за сънища на психолога и писател Елеонора Бойчева. Нейните думи лекуват, дори и да не си в сесия, а разказите й са толкова вълнуващи и дълбоки. Самата Елеонора ни среща с надето.
А съвсем скоро очаквайте и аз да ви срещна с тази светла, сърцата, голяма дама – Елеонора Бойчева. Искам да ти разкажа за Надето, моят първи урок по приятелство. Бях към 5-ти клас някъде, когато на село баба ме запозна с една друга баба и нейната внучка, Надя. Последната бе на около 20 години, може и по-малко, не помня, и живееше със своята баба на село. В живота на родителите и не е имало място за нея, така ми казваха. Сигурно защото Надето заемаше по-голямо място в сърцата. Това Надя имаше множество диагнози, ДЦП, дефицити във всички личностни звена. Не умееше да говори, издаваше звуци, ръкомахаше много и винаги ходеше с една дебела тояга за подпиране и за отбрана. Косата й все несресана, тялото й непрегръщано, ръцете й големи, очите й също. Мисля, че бяха светло кафяви. Очите, нали? Походката й бе показател за диагнозите, които мъкнеше така, както носеше дървата за печката. С лекота. Надето си ме хареса. От ваканциите всеки ден идваше към ранния следобед пред нас. С цветя. Всеки божи път. С букет. За мен. Сядахме на пейката пред къщата и си говорехме. Аз говорех, тя слушаше. Тя жестикулираше, аз гледах. Бързо научих езика й. Не на жестовете. Нейния си език. Знаех кога кучетата са я подгонили и тя ги заплашвала с тоягата. Знаех кога селските зевзеци са я подигравали и тя ги плашала с тоягата. И други неща знаех, но тях измълчавахме. И понякога Надето плачеше. Тогава ми се искаше да не знам защо плаче, но знаех. И не можех да заплача с нея. Но гневът ми растеше като гъба през дъжда, а после спадаше като балон, понеже знаех, че съм безсилна. Аз никога не съжалих Надето. Не мислех, че има за какво. Възхищавах и се за тази нейната нечовешка сила. Карах и се за неподдържания външен вид. Поставях и условия, че ще се видим, когато се изкъпя и си смени дрехите. И тя започна да се къпе по-често. Идваше пред нас букет цветя. Аз изнасях лаковете на мама. Решах красивата и дълга коса с цвят на пшеница и лакирах ногтите й. А тя ме гледаше като хачико. Вярно. Имаше моменти, в които ми досаждаше. Казвах и го. Тя се гневеше. Тръгваше си звикове на нейния език. А после се връщаше само, за да ми даде цветята. После се засичахме с турбичките, тръгнали към магазина за лимонада. Вървяхме от двете страни на улицата, защото нали сме скарани. А на връщане от магазина забравяхме егото си и вървяхме една до друга. Тя често спираше и ме прегръщаше, задето я защитавам от селските момчета. Години продължаваше това приятелство. Аз и Надето и аз, на пейката, на пътя. Аз турбичка, тя стояшка. Един ден и селските пътеки ме погна глутница кучета. Озверели, обезумели. Бях сама. Връщах се от някъде. Беше пладна и жива душа нямаше. Побягнах, ама то още повече ги ядосах. И някъде зад един довар се появи Надя. Не, първо се появи нейната тояга. Изгони цялата озверяла сган. А самата тя изглеждаше озверяла като тях. Не знаех как Надето се озовала бе около мен. После мама ми каза, че ме търсила, но като ме нямало у дома, решила да обикаля из селото, докато не ме открие, за да ми подари цветя и да ми даде писмо, написала за мен. Разбираш ли? Не знам дали. Но аз тогава ревнах. За Надето. За честните и огромни кафяви очи. За големите и загробели от тежка работа ръце. И за глупавото й огромно чисто сърце. Аз не знаех с какво я заслужавах. Чудех се на другите, които й се подиграваха. Та те не виждаха човечището от това момиче. Лакирах я и правех масажи на ръцете, дето гледах във вестниците. Реших и косата, тя ме чакаше. Плачеше понякога, когато трябваше да пътувам за града, където учех. Но в събота, в 13:30, беше пред нас, с букет. Ако е зима, със сладко. И стояга под мишница. Пишеше ми писма. Да, тя можеше да пише, макар и трудно. И ми ги даваше. И ме прегръщаше с умистки силно. Станах студентка, Надето се радваше. Заминах. Когато се върнах в село, Надето я нямаше. Нямаше я. Казваха ми, че баба й починала, че нямало какво да се прави. Надето ставало опасна за другите и я настанили в дом за възрастни с деменции. Нямаше я. Сигурно ме е чакала, а аз така и не идвах. И много цветя, предвидени за мен, са увяхвали. Сигурно. Сигурно косата й пак е на кок, изпластена от негрижа. И сигурно пак си яде ногтите до кръв. Със сигурност си няма тояшка. Със сигурност. А със сигурност ти е много нужна. Така както на мен. Тя с нейната тояшка. Надето. Моят първи урок по приятелство. И тоягата й, с която пазеше сърцата ни. Искам да знаеш за нея. Искам много хора да знаят за нея. За Надето. И за това приятелство. Нейното. Честно и силно като удар от тояга. И красиво като пролетни цветя. Надето, която вдигна летвата ми за приятели високо, високо, докъдето и стига тоягата.
Скъпи усмивки, ако ви харесва това, което създаваме за вас, подкрепете ни. Абонирайте се, за да не изпуснете най-новите срещи. Горда съм наистина, че имам възможност да ви срещам с изключителни хора, които носят богата душевност, талант, човечност, мъдрост и обич. От това имаме нужда в нашето ежедневие. А вие усмихвайте се и се обичайте. До скоро, усмивки! Усмивката със своята мишка лека човека тя привързва. Човека тя привързва към човека. Усмивката